Ще видим Нело пак. Трябва да влезе, мамо, иначе не може. Дай на V-Bucks или на YouTube, ще не знам къде ще е, ама ще е много интересно. Леле. Здрасти се! Чакай ли се стана? Кате ми да ти искаш деца. Къде тръгнах? Имаш още едно имаш? Трябва ли да минат така? Разбира се. Ей, тая Нелка. Много е добра. Айде, чай сега да те покажем коя си. Стой малко.